Здравейте, уважаеми зрители! Започва Българска душа, предаването за български фолклор на телевизия Алфа. Аз съм Гергана. Днес отиваме в града на фармацията – Дупница, защото само на 2 км от нея се намира още едно красиво кътче на природата, в което пазители на българския фолклор не липсват. Сгушено в полите на Рила планина, село Бистрица. С желание за участие се свърза с мен ръководителя на певческа група Веселие Богомил Топавичарски, който ще видите и по-късно в предаването, където ще ни разкаже и подробности за групата. Състава съществува по-малко от година, но водени от любовта към народната песен, участниците в него са изключително амбицирани да стъпят на големите сцени в България, а защо не и в чужбина. Затова не губят време, а репетират усилено и постоянно обогатяват репертуара си. В началото ви предлагам да се запознаете с певческа група Веселие. Бистрица да и да
намираме всъщност сега? Село Бистрица. Много хора го свързват с Софийското село Бистрица, Така, което е на няколко... Село, има Благоевградско село Бистрица. Това нашето село се намира в полите на величествена Рила планина. През селото минава река Бистрица и оттам носи името селото. Река Бистрица. Тя извира близо до хижа Иван Вазов, която е много известна хижа. Оттам извира и характерна е, когато дойде пролет, особено когато се топят снеговете, реката става буйна. И благодарение на това, че има дълбоко корито има, селото, това е характерно за селото, че се опитваме да развиваме селския туризъм. Това е нещо, което е като моя мечта, останала още като преди 2 мандата бях кмет тук и имах страшното желание да правим такова. Да започне една такава инициатива за селски туризъм. И един родоначалник на това нещо е днешната вила Бистрица, на която се намираме сега. И той постави, с това се постави началото на тая идея, за да може да се развие този селски туризъм.
Певческата група е създадена преди 1 година, като събирач на групата е сестра ми Антонета Павлова. Това е сестра ми, а аз съм ръководител на групата, като съм завършил института за културно-просветни кадри с профил музика и театър. И събирал съм доста песни от селото и от околните села. И с това ми е било дипломната работа, когато съм завършил. Но сега е с проект. Този проект беше утвърден от кмета на община Дупница, заедно с неговите заместници. Как подбирате репертуара? Значи, по принцип, репертуара, първо да ви кажа, че когато изработихме носиите, проекта беше така, с тази нагласа, да направим силни носи, за да може да пеем песни от различни области на страната и да не се съобразяваме с носиите в фолклорните области. Затова пеем всички песни, които са хубави песни. Обикновено аз ги набирам песните с добри изпълнители. От тези добри изпълнители избираме най-хубавото нещо и ги прилагаме в нашия колектив. Участвате ли в фолклорни конкурси, фестивали? Понеже групата е съвсем млада, имаме 3-4 участия.
Разбира се, имаме още доста песни, които тепърва ще се разработват, а и очакваме групата да увеличим още бройките. Очакваме още 2-3 жени обикновено, защото мъжете са малко по-трудни да влезат в групите. Но жени, които са добри гласове и предполагам, съм почти сигурен, че групата ще добие още по-голяма популярност. Песента, която започваме с песента, тя е с друго. Вземали сме и мелодията, но думите са пригодени за нас. Тя е знаеш, от добруджанските тия. Мило ми е, мамо, драчко ми е, татко, Добруджа да ида, през нея да мина. И това е нещото, но на нас ни хареса. И просто с тези думи искаме да подчертаем за... То си отива и думите си отива за селото. Хубаво село, хубави хора. Хубаво село, хубави хора. И пее се и се весели през цялата година. Искам да ви попитам, вие как мислите? В тези времена, в които живеем, трудно ли е българина да запази у себе си фолклора и традициите си? Въпросът е малко спорен, но да ви кажа, че все пак има по принцип българина е корав народ и тези неща, които се правят по телевизия, по радио, по разни събори, все пак се вижда, че българският народ умее да се весели, умее да пее, да танцува. И това е чара на нашата нация. И смятам, че това няма да умре. Има младите, гледам, че младите подемат, полека подемат инициативата и ще продължи. Така смятам, че нещата няма да умрат. Ще продължават да живеят.
12 април, село Извор. Конкурс за традиционна великденска трапеза "Червен, червен велик ден". 12 април, село Милево. Честване на 85 години от създаването на Народно читалище Христо Милев, Милево, 1930 година. 12-14 април в цялата страна. Честване на големия християнски празник Великден. 13 април, село Ново село. Великденски празник по кръсти. 13 април, град Генерал Тошево. Великденско добруджанско надсвирване на инструментални групи. 13 април, село Еленово. 19-ти Великденски фолклорен събор и конкурс Минчо Недялков. 13 април, село Градец. Фолклорен събор Албутин. 17 и 19 април, град Костандово. Национален фолклорен фестивал Костандово 2015 година. 18 април, град Червен бряг. Фолклорно надиграване 2015 година. Dovo ide jedno nevestece,
Село Бистрица е разположено в подножието на планината Рила. През него минава и едноименна река. Мястото е изходен пункт за много интересни преходи в Рила. Най-популярният от тях тръгва от селото, преминава през хижа Иван Вазов и отива до Рилския манастир. Интересен факт е и тракийското наследство в района. Археолозите твърдят, че съществува тракийско светилище на връх Фенер, намиращ се в близост до селото. Смята се, че това е светилището на тракийския бог на виното Дионис. Интерес представлява и тайнствената пирамида, за която се твърди, че е обитавана от тракийски племена в далечното минало. Ние обаче нека да се върнем в настоящето и да се насладим на още песни в изпълнение на певческа група Веселие. Рокети ставам до 3 години, са у мен да гледат. Душа ми пълниш, моме невено, сърце веселиш. Като ти гледам белото лице, черните очи. О, пиле шарено, Марине вено, о, пиле шарено, о, ах, Марине вено. Моме невено, моме сърдено, ти първо либе. Черни ти очи, вишни череши, меднати уста. Тенка ти снага, моме невено, тенка топола. Като я виеш, моме невено, сърце ми бие. Шарено, о, ах, Марине вено, о,
Това е финалът на днешното предаване. Благодаря на певческа група Веселие за това, че с удоволствие станаха част от българска душа. Най-сърдечно им желая много творчески успехи от тук насетне. Ако и вие искате да участвате в предаването, може да го направите, като се свържете с нас чрез координатите, изписани на вашия екран. Бъдете с нас и следващата събота отново в 13:10. А до тогава, нали знаете, не забравяйте. Търсете българското, намирайте го и живявайте го. Едва когато познаваме добре корените си, можем смело да обикаляме ширините на българското.